Таро колодите имат свойството да се свързват, ако бъдат заредени по специален начин, да се свържат с потока на информация, която идва от информационния... от акашиевите записи, точно така. А как се зареждат? На Акаш. Всеки таролог и всяка школа си има съответния начин да си зарежда колодата. Добре, Това си е такава мистична, магическа практика, може да се каже. Ако не я заредиш? Ако нямаш нещо специално като ритуал за зареждане, възможно е колодата просто да си влезе в твоя поток, но за това се изисква наистина много работа, енергийно влагане от страна на човека, който работи с картите. Много енергия да вложиш в самите карти, т.е. или много да работиш с тях, или по някакъв друг начин да си общуваш, да си контактуваш с тези карти, да ги държиш на специално място, знам ли. А когато картите минат специално зареждане, а те тогава са си вече в поток. И от време на време